Ще съберем дълговете на хората. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в пакта. Днес сме тук е Турил и сме в нашата къща. Реших да поработя малко върху нашата къща и добавих всички тези послови, работи, скелета и сега сме ето тук. И сме готови да запълваме стени с всички тези нови прекрасни блокчета, които между другото, ако се питате защо имам толкова много цветни блокове в инвентара си, решихме да експериментираме и смятам, че се получи нещо изключително интересно. Не съм 100% сигурен, че ми харесва, но нека ви го покажа. Ще взема ето тези ракетки тук. Штоинг! И нека литнем. Ау! Малко се разбих. Да, поне не се разбих тежко. Що да е тук? Хоп! Не гледайте още, само ще я покажа. Ето тук сега ще се обърна и штоинг, това е нашия остров. С всички тези прекрасни цветове решихме да добавим малко цвят. Ха-ха, малко. Малко. Между другото, какво е това нещо в водата? Ами... Това не съм го виждал. Нали казах, че трябва да остава лавата някъде. Може да потрябва по-късно, е. Да. Като живееш на остров... Не е много лесно да намериш лава. Само мога да касна в тази лава, да. И... Да, това е площадката за кацане. Играеш 50 на 50. Мога кацнеш вътре. Става това. Тежко барбекю. О, промени ли се звуците на гасене? Или не? Чух няколко пъти. Но ето така изглежда нашия цветен остров от близо. Смятам, че е изключително интересна комбинация, тъй като всички тези цветни блокчета имат текстурата на пясъка и са перфектен заместител на именно ето този блок. И целият остров се получи доста добре, но може би на места сме използвали прекалено много цвят. И смятам, че любимата ми част е тук е тази комбинация. Зелено, синьо, жълто. Бум! Перфектно! Но да кажем, ето тук, да, тук има малко повече цвят, въпреки че изглежда уникално отново, според мен. Но може би според вас това е твърде много, но повярвайте ни, дайте му време, ще е порасне в очите. И друго нещо всъщност, което променихме е ето това. Добавихме още малко цвят на нашите ферми и както виждате, ето тази ферма тук, това кръгче, това островче за битролите, е с оранжеви и червени блокове. Там имаме тази уникална комбинация от сини и зелени и по-нататък. Между другото имаме още една много много готина комбинация от жълто и червено. И повярвайте... What? Какво става? Това лодка ли беше? Да изплувам изпод лилията, ама... И ме потопи. И повярвайте ми, има още десетки подобни комбинации, с които те първо ще експериментираме, тъй като това е уникален блок. Всеки път. Да. Просто. Мисъл, или тези сините и зелените си пасват супер добре с водата като фон. Да, точно. Или другите контрастират и изпъкват много готино. И просто и различните растения, които имат различници. И някои от комбинациите, като синьото и зеленото, си пасват супер добре с водата като фон за тях. И други просто изпъкват и контрастират много добре с синьото и карат самите платформи да изглеждат, да се открояват повече. И особено като се комбинират с различните текстури и цветовете на самите растения, които растат в тях, става много интересно. Така че определено може да се правят много, много неща с тези блокове. О да, определено. И докато между другото забелязах, че тези блокове имат някаква изключително деликатна текстура. Пак е нещо като пясъка сякаш, въпреки че имаме малко кобълстон в тях. Виждаш ли ги? Да, има, личи си, че не са точно едноцветни. Да, и по-добре. Но смятам, че това е идеалния баланс. Да, определено, супер готини. Аз всеки път като вляза и като ги видя, и такъв супер много се кефе и... и се... Кланеш на пуговете на цветните блокчета в Майнкрафт. Между другото, ело на Моджанг, смятам, че удариха джакпот с всички тези нови цветни блокове. Просто могат да се правят толкова много по-цветни неща. И между другото, нещо друго, което върху което трябва да обърна внимание в самото начало, всъщност, но е очевидно, е, че съм с добрия стар ресурс пак на BWO. Махнах Хрома Хилс, който използвах в предния епизод, тъй като на някой от вас не им хареса, но според мен наистина е твърде тежък ресурс пак, особено за билдовете, които правим. Защото всички тези билдове искам да са красиви в дефолт тип ресурс пак. И за това ще
се спрана на ето този малко по-консервативен избор с съвсем леко променени текстури, но с същите цветове. И между другото, нека да подействаме ето тук, нека да направим малко стени. Тук има бърч. Парче да, бърч. Щупих един блок и не можах да го хвана преди да падне, така че оставих един. Да, да. Един фейк, надявайки се никой да не забележи, че това не е каосно. Бърч, бърч клон под прикритие. Имаме набито око. Особено когато блок, който се сложил, контрастира с всичко останало в самата къща. Опитай се да сложа един. Нека един остане си... там. Имаш циментов другото... блок. Да, циментов блок. Само, че той падна, защото... Дупка, да. А той има физики на пясък. Между другото, много от вас казаха, че тази къща, нашата къща ви прилича на къщата на съседа от Hello Neighbor 3. И да, виждам, че има резон в това, тъй като тя е изключително шарена, с много разширения, с много стаи. И въобщето е едно и също нещо. Да, личи си, че някой откачен живее. А, като цяло. Да не намекваш нещо. Не. Оу. Откачен е опасен. И между другото, нещо друго, което се сети. Ще убие единствения си асистент. Да, между другото. Единственият човек, който би понесъл да живее с него. Ооо, това беше тежък скрит демейдж. Даже не е скрит. Между другото, асистент Турил, аз имам една идея. Как да направим... Имаш идея или въпрос? Имам идея как да направим бързо, лесно и да направим solid concrete блок, тъй като използваме два типа конкрет, паудър и солиден блок. И как да направим паудъра на солиден блок? Имаш ли кофа в себе си? Не, мисля, че ти дадох преди малко. Аха, ето е, кофа с вода. Окей, тук може да скълъпим нещо ето така. Някакво инфинит басенче. Сложиме това тук. Штайнк! И сега. Готов ли си? Ако успя да го направя, о да! Излетях. Ето ме. Добре, добре. Ох. Добре. Точно като по филмите, много грациозно. Много. Браво, много скамазно. Много, много грандиозно, много скамазно. И ето сега. Фарверк за откриването на Water Source. Речем лентичката. Да. Штойнг, штойнг, штойнг! И между другото, супер есен начин да си правим солидни блокове, когато държим солидните блокове в лявата си ръка, кирка в дясната, спавим десен бутон и след това ляв. И получаваме супер много такива солидни блокчета, които може да използваме общо за какво ли не. И оставате един асистент да стои в другия край на басейна, да ги се бие. Да. Между другото, да. Оп. Чекай. Развалих. Развалих по точната линия. Да, умря темпото. Да, да, да. И сега ще използвам тези блокове, както казах, да за контраст тем блок на самите паудър блокчета. Смятам, че това ще изглежда доста красиво. И също ще направим с още няколко цвята, като ето тези цветове, които виждате в инвентара ми. Например, Lime Concrete, Light Blue Concrete и червения конкрет. Тези цветове заедно ще изглеждат феноменално. Определено има доста комбинации, които може да сложим по тази къща. Определено. И идеята ми е да направя почти всяка стена ето така на линия, тъй като това добавя детайл още в самата стена, преди да сме добавили някакви полублокчета, лалове, слабове и какво ли още не. Също така ми харесва, че тази стена конкретно пасва и тематично с това, че гледа на изток. Нали, нали от тази гледаш слънце? Да, не. Да. Изток. Да. Исток. Не, имам преди, нали, на там исток в сервера. Не знам. Аз точно това се зачудих. Но, да. Нека предположим, че там изгрява слънцето. Да. Нека да кажем, че това е била идея. Опа! Искам аз. Трябва да се обледенява самото нещо. Но... Ей! Спри! Имаш ли торчовици? Всъщност аз имам. Да. Имам. Аха, окей. Okay. Направо ще направим така и бум, имаме скамазен източник на вода. И да видя всъщност как изглежда това отдалеч. Оу, шит. Оу, това изглежда толкова яко, by the way. Нямам думи.
И когато направим още някои комбинации, например, тук горе искам да сложа оранжев такъв блок. И ще сложа малко каменен плот, временен каменен плот. Въпреки, че между другото нещо, което забравихме да покрием до сега в пакта, след малко ще сляза долу и ще ви го покажа, е един изключително красив блок. Ела с мен, ако искаш, аз слизам долу. Крафтинг, ох шит, мястото ни. И между другото, да, тук направих още няколко промени, които забравих да ви покажа. Ето тук имам малко червено, малко зелено и те първо ще добавя още цветове. Тъй като искаме всичко да не е шарено, красиво и адски цигански. Но, ако цъкна, печката ето тук. Най-важно. О, да. Между другото, нашата къща има потенциал да стане толкова циганска, просто нямам думи. Но се надяваме, че няма да стане точно така. Точно се на някое семейство си е намерил остров и си го е присвоил. Като на си е намерил остров. Сложим ето този клей в печката и понеже това е клей вече, нали, изпечен, сега го изпечаме двойно. Така че това, което ще излезе е двойно припечен клей. Бум. Оу. Виж. Да. Това бе като... Колко цигански блок е. Това е най-циганския блок на... Моджанг, вече знаем даже откъде са го взели това. Да. Точно, но... семейството никой не ги е искал в главния остров и те просто са отишли. Да, за тия блокове имам по-смесени чувства. Циментовите блокове ми харесват страшно много, за тези имам наистина малко по-смесени чувства, ела. Не съм сигурен. Мокни и ела. Добре, добре, професор Файс. Мокни и ела тука при мастър билдера. Билдера. Готов ли си? Штоинг. Да. Ще се свържат в текстура и аз ще ахна. Штоинг. Всъщност забележи колко красив блок е и колко много си отива с всичко. Докато другите блокове, имаме други блочета клей, които... Ау! Опа! То, между другото, видя ли като бягаше? Колкото по-цветен правим острова, толкова повече индивиди ще привличаме. Явно. Да, да, да. Охо. То даже се тези... самодемейджва. Ой! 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 Не са жители на острови по принцип. Опа, още един скелет. Абе, какво става тук, е? Не знае какво става. Днес не са привлечени от цвета. Факт! Май мобовете не са далтонисти. Да. Това между другото е интересен въпрос. Да знаем колко цвята вижда един скелет. Ха. И между другото тук имаме още блокчета. И когато навържем повече от тези блокчета в едно, те стават изключително красиви. Но имаме ли друг клей всъщност? Нека проверим. Би трябвало да имаме още бая разновидности. Не мога да говоря. Още бая разновидности клей. Мисля, че жълтия клей ставаше красив. Добре, ще ползваме. Ще изправаме маджентата. И всичко останало, което имаме е конкрет. А, да, това вече е грозен блок. Това е... изглежда като Майнкрафт. Да. Мисля, това е блок, който трябва да оставим на Преслав там на далечния му. Да. Все едно е извадено от някакъв мод пак, който не е подбирано много какви да, билдърски модове се слагат. За разлика от този блок, който ти показах тук що. Защото може би там имаме малко различни чувства към този блок. Но честно казвам, на мен ми хареса изключително много. Особено когато навържа малко повече такива блокчета в едно става чудно. Мисля, че в определени комбинации би изглеждало готино. Мисля, това е идеалният пот. Аз мисля даже съвсем сериозно да го ползвам някъде в къщата като пот. Това е перфектно. Също става и за площади. Аха, да, това също се е добра идея. Мисля, че... Много интересен блок като цяло. Мога да се правят толкова много неща с него, но искам да разгледаме примерно жълтия блок. Доколкото спомням, жълтия блок имаше интересна комбинация. Някъде да си виждал жълт клей в нашата къща. Не съм опълно сигурен. Между другото, да, в смисъл в момента имам толкова много идеи. В смисъл, тук ще грабнах и ето този магма блок, който също има интересни приложения. Е, аз май наистина не мога да намеря. А, намерих! Yellow Hardened Clay. Джихадо опасно взривно връщество.
Да. Джихада опасно, джеривно. Джеривно вещество и тук имаме малко невзети подаръци от Коледа. Имаме и бая гъмпаудър. За още много ракети. Между другото, в този сервер изфармих всички ракети за по-малко от 24 часа. По-точно не изфармих, по-скоро събрах материалите за тези ракети. За по-малко от 24 часа. И аз съм ретард, между другото, исках да си смелтне този блок. Жълтия клей. Вау, аз съм навсякъде. Добре. Е така. Бум. Вау, това изглежда да е интересно. Я, какъв блок си получи? О, шит! Това изглежда много интересно, това изглежда като златно. Топаз. Да, или златно. Да, все това. Чакай малко, топаза не беше ли синкъв? Да, прав си. Топаза беше синкъв, да. Минал е доста време така за последно. Скъпоценен материал се казва Ember. Този жълтеника вие, но не знам как се превеща точно на български. Това да се получаваш от смола след няколко хиляди години. Именно. Не, ахата беше друго. Ахата е черен. Не ще съм разсест нещо, но да. Говорим си стрикно и само за глейст теракота блокове. О, червения между другото. Виж, това си е като рубин направо. Червения е интересен блок също така. О, да, това. Мисля, че не съм си играл с този червения блок. Играл съм само с този Light Grey, който има интересната текстура, но това ми е интересно какво може да се направи с него. О! Това не е лош блок. Защото мисля, че в този апдейт няма лоши блокове, изключение на някои теракоти, които не искам да правя. Те са изключително грозни. Кихлибар. Учите ти, кихлебаре. Сигурно някой от вилърите сега следят и от 30 секунди. Опа, щупих стъл. Няма значение. Аз ставам това нещо да се смелтва между другото и искам да намеря някъде черен клей. Тук долу сега няма клей. Има само червен, което всъщност не е клей за изхвърляне. Особено поради факта, че си отива с червения конкрет. И то доста добре. Едното е по-тъмен вариант на другото. Я да видя всъщност как изглеждат тези блокове един до друг. Трябва да направим такива неща. Като палитри. Именно, да. Скамазно. Изглежда доста скамазно. Колкото повече си играем с това апдейт, толкова повече ми харесва. Абсолютно. Това е най-велики апдейт. Билдър, в принцип. Добавиха ракети, добавиха тези прекрасни блокове. Изобщо, Майнкрафт е игра, която е вечна. В смисъл, само защото винаги ще има различни блокове, с които да си играем. Винаги ще има торчове, които може да сложим навсякъде, както в тази стая. Не знам защо сложих у нея торче, обаче. Нека бъде светло и. Добре, не мога да намеря наистина къде по диалите съм сложил черния клей. Аз съм сигурен, че имахме черен клей някъде. Добре, аз предавам между другото да направим една кратка рекламна пауза, да оставим всички тези теракоти да се стопят. И ще се видя с вас на спаун след малко. Кокошка! Оу, шит! Бъсна се точно в левовата трътка. Въздушен трафик. Абсолютно, въздушен. Чакай малко, това изглежда променено. Това изглежда доста променено. Дейм! Изглежда, че си имаме нова подпорна стена, която изглежда интересно. Не съм сигурен защо има чак такъв огромен горен ръб с такъв наклон. Но не изглежда след, честно казано. Оу! Добре, тук отвътре има интересно нещо. Това слънце ли трябва, не? Къде си? Искам да ти покажа нещо. Ето тук долу съм. И тук между другото е няма тая гадната дървена ферма. Мислих да направя нещо именно на това място, но щом фермите са преместени вътре. Е окей. Евентуално предполагам, че трябва да се направят уид ферми някъде. Но, виж, това нещо от
среща на слънце ли ти прилича? Ага, да, мисля, че това е била идеята. Като някакво поле. Изгряващото слънце зад него. Това е доста... Напомня ми малко на рисунките в детската градина по стените. Да, да, да. Определено. С животинките и с полетата и слънцата. Да, да, да. И у нея килимчета, които бяха с пътища, къщички и всякакви такива работи. Дървото много ме кефи. В смисъл, че са отделили вниманието. А, това отгоре е клей, нали? Обикновено такъв тъмно зелен. Че мога. Да го оближим. Толкова много нови блокове вече са. Това е клей, между другото, да. Да. Има по-различна текстура. Не е лошо. Яко е, че има... Имаме овце и всякакви такива работи. Също така, самият цвят на овцете е леко променен. Виждаме, че те са доста по-пъстри от преди. Да. И част от това може би е направено, за да си блатива с новите блокове. Просто Майнкрафт се превърна в доста по... Доста по-пъстра игра, абсолютно. И това, между другото, трябва да го направим и на спаун. Трябва да направим спауна на идея по-пъстър, защото всичко е зелено и плоско. И силово в тази част на спаун. С изключение на кокошката. Тя си има собствен цвят или лова трътка. Това е. Нейната тематика е строго определена. Да, между другото, само така и така сме тук. Нека ти попитам какво мислиш за новата канализационна система на Пакмарта. Да, това е нещо, което ми беше споменава още преди известно време. Крайно наистина... време беше да изградим канализационна система. Опа, да не скачам много по него, но... Канализейшн. Мисля, че е доста добра и ако погледнеш нали, цветенцето, което излиза от цялото нещо... Еко Торо, бе! С нашия приятел Никичеп. Това е. Да, вижда се, че е доста... плодородна материя. Единственото, което ме притеснява в нея, са ужасно детайлните линии Redstone, които сте решили да оставите. Това е просто чист потрес. Това е покъртително, да. Не знам на коя идея това. Идея на Никича. Всъщност, така и така сме тук. Знаеш какво ще е по-гадно от линиите Redstone? Да не омърсяваме спауна на пакта чак толкова. Той по принцип не е най-чистото място на света, обаче. това е малко екстремно. Абсолютно. Okay. Но. Между другото, знаеш какво? Нека да видим как върви нашия бизнес ето тук в пакт Мартовицата. Штоинг! Скачиме догоре. И между другото, знаеш ли къде може да измислим перфектното приложение на тези новите блокчета. Ето тук в самото лоби. Всъщност, тук така или иначе вече имаме някаква текстура с тези релси, това са нещо като килимчета, като зъбни колела. И между другото, не знае какво съм направил тук, но този покрив ме кефи толкова много. Особено в тази комбинация с този ресурс, пак с леко променените стъкла, всичко изглежда толкова красавно и скамазно. И нека видим как върви нашия бизнес. О, нямаме продажби. Само, че отдарах малко ракети на заем. Не сплащане, подписаме малко договори, които трябва да намеря ето тук. О, не, някой е свил договорите, добре. Ще трябва да напишем нови договори. Ще съберем дълговете. Ще съберем дълговете на хората. Муа-ха-ха-ха-ха. И ще станем богати. Замерам всичко с злато и... Амбър. Кехлибар. Кехлибар. Кехлибар, правилно. Но сега, нека се връщаме обратно към нашия скамазен дом, който трябва да довършим. Окей, вече сме в нашата къща и сме готови за още скамаз. Така че започвам да правя малко твърди блокчета. Охо, дига темпото. Дига темпото определено. Трябва само, че хвърчат навсякъде. Трябва да бъде по-чист. Трябва да го превърнем това в олимпийски спорт. Да, да, да. Представяш ли си 10 човека от пакта стоят всеки със собствено басейнче. Цементиране. Състезават кой ще цементира най-бързо 200 блока цемент. И кой най-много ще успее да хване в инвентара си. Виждам да потенциал в това. И знаеш кои ще са организаторите на това нещо? Представям си. Абсолютно. Няма кой. Между другото, това ми се е въртяло главата като идея от известно време насам. Да измислим няколко такива, някакви странни
Или може да не са особено странни дисциплини в пакта, като... О, вече имаме една. Скамазанвил. О, да, да, това няма ли да е по-красиво, ако е сино, примерно? Нека видим. Това значи, че тук ще трябва да сложим един торч така. Оп! Скамазанвил, да. Скамазанвил вицата е голема. И тук се чуда дали да го направя мирърното и да и... Не знам, ще пробваме така. Опс. Това не идва тук. Това идва ето тук и ще трябва да направя малко твърди сини блокове. Не съм напълно сигурен. Мисля, че имайки предвид как сме направили плажа, можем да направим различни нещата. Mm-hmm. Идеята е тази къща да е красива, без значение какво... Какви цветове използваме. Просто... Какво живее в нея? Искаш да ми кажеш нещо? Сега се зазидам, сега се зазидам за винаги. Ти си от външната част. Между другото да. Мога стоиш там, ако искаш. Мога да скочи от тераста. Стълбището е от моята страна на територията. Между другото, факт. Но това синьото, оу шит. Ела го погледнеш отдалече, майко мило, това синьото изглежда прекрасно. Изглежда много апетитно. И другото сино най-вероятно ще е ето тук. Така. Ха. Изглежда интересно, нали? Да. Със сигурност ми виждам някой... Виждаш и двете ми харесват супер много. И жълтото, и синьото. И примерно тук ще сложим малко червено. Ето така. Как и контрастира всъщност червеното с синьото това? Може ли да ми кажеш? Ето сега ще погледна далече, но по принцип до сега, където сме го използвали, винаги ми е харесвано. Червеното? Да. Червеното с синьото, да. То падало ми е във всички комбинации до сега. В пясъка и в... О, да, вау! Вау, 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 вау. Това ще се получи най-скамазното нещо ever. Влюбих се в тези блокове. Да, световите комбинации ще станат супер. Ще станат приказни. И примерно е тук ще добавя малко жълто е така. Как ли изглежда това след малко ще погледна? Ау, шайт! Ето така. Нека видя как изглежда това. О, доста интересно, by the way. Доста много интересно. Може би не точно жълто, може би оранжево. Нещо, което ще е малко по-автолни с самото червено. Но сега ми харесва супер много. Да, добре. Или примерно да ги... пък солиден блок. Солиден блок, той е малко по-така особен цвят. Можем да използваме оранжевото като... Не, тогава ще стана твърде много цветове. Ще да кажа като транзишън. Като акцент. Сякаш... Да, или... Да акцентираме. Или... И това също да. Да, поплета ми се езика. Но да, да, да. И виждам къде може да използваме малко зелено, примерно в по-крайните страни. О, това ще стане толкова яко, by the way. Няма търпение просто. Ето тук, примерно, тази част искам да направя зелена. Ой, добре, по-кротко, ще я се прибия тежко. Мен лага яко ме убива, ох. Тежко те преплесала лага. И сега тук горе, ако сложа още малко такова. Как ли ще изглежда това? А, тук със случая едни ендерперли биха били много полезни. Аз си имам няколко в мен. Не, не, аз вече се качих с добрата стара помощ на кобелстонето. Скафолдинг блока. Всъщност не съм сигурен как искам да бъде разположен само от нещо. Имаш проблеми с мобовете там? И мобовете, и... И други неща, ясно. Това зомби сега ще полети... Не го отцелих. Това не изглежда лошо. Но може би не е точно така, защото... А, не, не, не. Не е точно така. Ау, шит! Зеленото е готино.
Но съботно ще трябва да е малко по-навътре и искам да го направя като на долния етаж. Защо да не си използвам лопатата аз, бе? И трябва да гледаме да не стигнем до другата крайна, смисъл да не тръгнем да използваме твърде много различни цветове. О, да, определено. Защото има много добри комбинации и, и всички цветове изглеждат готино, обаче трябва да имаме мярка. Трябва да знаем мярка къде е, да, баланс. А, случайно да ти се намира един торч? А, или да. Стринг? Няколко си убила шърш някой паяк? Стринг? Не. Добре, ще ползваме торч. Е, сега нека го погледна това отдалече. Всъщност, при това нека сложа малко зелено и надай долния етаж. Ето така, ако мога се промуша. Ето малко се скамазано зелено и ето тук. Штоинг, штоинг, штоинг. И да го видим как изглежда отдалече. О, определено изглежда интересно. Да. Не, че аз съм там, да. Потвърждавам. Да. За всеки случай. Тук примерно ще има някакъв камък, нещо от сорта. О, да. Това определено ми харесва как изглежда. Определено се заформя доста добре. Искам да добавя малко оранжево, искам да добавя малко повече цветове. Примерно тези кули, които са пиковете всъщност за самата сграда, искам да са по направим по малко по-различен цвят. И цялото нещо ще изглежда толкова красиво. Просто нямам търпение. Но, вместо това да бъде всичко от днешния епизод, надявам се да ви е харесало. Ако е така, знаете какво да направите. Запалете лайк бутона, абонирайте се, знаете колко много ми помага това. И изобщо на всички ютубери, това ни помага най-много. Да се абонирате, да харесате клипа, да го споделите с приятел, да напишете коментар. Това са нещата, които искам от вас и ще ви обичам много, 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 много. Също така, посетете канала на този господин, който сега ще избутам. И с вас ще се видим следващия път. Чао!